blow the dust off his mic and make a new record. But now he's f***ing the game up, cause one of the Не мога гледате съм костюм, аз гледам български филми. Какво смисъл по цял ден в офиса, аз към се прибера да гледам във филм, ма нещо мати ефира. Аз де да знам от тези, гледам ги тези чини през позорица, викам с тези чини, ма те не са чини, някой каза извънземни били. Отгледа да ги знам. Ей, ги гледай горе. Ого. Е, тука е, дай да дръпам малко. Е, тука ви извънземни, човек, да ви разправям, не да повервате, просто. Е, тука. Направо да ти изтрещи мозък. Не от коза. Майя вика от коза. Коза, глупости. Да, бе, е тук, е така. Е тук на мост. Е точно там, казах. НБУ дочув за този проблем, че сателитният канал е в беда и пуйка най-добрия си студент да разреши задачата. Да се изкара сателита от зоната на зрачата. Панелки, антени, фанелки, прострени. Всички сме обезпокоени. Нашто кино да ни иде на кино. То, че нови филми няма, няма. Поне един сателит ни остана. Да го спаси от външни влияния. Да го спаси, да го спаси, да го спаси. В квартала няма пари за кино, си гледаме за телевизия канал, българските филми, но когато станаха тези смущения, с извънземни се, аз не знам какво си, не може да го гледаме. Мъжът ми спяха в Албания вече и казаха, че има някакъв екип момчета, които ще ли да оправят проблема така, с смущенията, но... Айде, филма ще свърши, отивайте, аз вече имам план за борба с извънземните. Там, там. А той, никое извънземно не е било заснето, че му пада реномето. За пореден път НБУ се намеси и върна на хората към киното интереса.